Yo, família, travete, como está? Dobre, está? Merci, blago, daria, assisto, sam, dobre. Dnes, esteu pitvam, daria, geram, na bogars. Esteria, geram, bogarska, rap, virgo, e é meu terafá, neream. Molha vi, nesa brava e te, da se abonira e teve moia, tá? Canal do YouTube. Vete, nhamam, nisto, da casa. Jet Simen, play! Virgo e Mil Terafá, haide! Kisha pata punira, e tassi pata punigo. Pari, pari, tchai woko, kakis gris da fia kutus. Ne, ne, real não, no bebê nyama que das minas do gulhamo. Nyam, na merini e da juvam te amo. Graciva, genão! Bebê, iscam te samo. Estamos a dnes. Estamos a dnes. Estamos a dnes. Estamos a dnes. Baby, escute, estamos a dnes. Please me, as casas please be, vente só mês moreno. Toco vada dava meu stanas a men. Yeah, Deus me gorena, topa nyama kuda na saborida. Tigam za boga, za boga, varte ruletkata. Tigam e letfata, pasta me smetkata. Tu que bonita, fica e Virgo, Virgo. Sosa e gena mastana za pon. Shot ne ni pukata, ni sme baon. Tva vrhu mene e kom de garson. Vikas ci trăgvaș, aș vikam da no. Moita otrova, moita baroga. Moita lubov si, moita gamora. O samo za dni, samo za večerta. Samo za din sta, samo za ta. Kisha pata po neja. I tia si pata po nego. Pari, pari, tia e oko. Kak izgleda da fie kutus. Ne, ne, realno. Но бебе няма как да сме нещо голямо. Нямам намерение да чувам те амо. Без съпротивление бебе искам те само. Само, само за днес. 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 Ноши ли да ви за гледката? Само за днес. Виждам, че за мен е сметката. Само за днес. Русата или брюнетката? Само за днес. Не съм викати линейката. Само за днес. Си свършена, но живота ти направи да си забравена. Терафа, терафа. Къде си родена? В мете си Бога да те сменям, нямам право. Най-добрата няма друга, всеки вика браво. Ако търси ти кусури, това за мен е слабо. Ние сме на топа, болъците в ляво. Да, така е, искам те на време. Да го вземем, това си е за мен. Нямам нищо, какво да ми отнеме. Знам, че всички си мислят за тебе. Не знам дали съм филмар, но за тях съм гъсар. И ако си до мен, няма връщане. Ако проблем е това, че трябва неща. Но играя така, пари не връщаме. С теб е нереално, с теб е нереално, с теб е нереално, с теб е нереално. Киша пада по нея и тя си пада по него. Пари, пари, тя е локо. Как искаш да флекотус, не е нереално. Нереално. Но бъде нещо голямо, нямам намерение да чувам те амо. Без съпротивление, бебе, искам те само. Само за днес. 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 Бейби, искам само за днес. Само за днес. Много ме харесва. Ако искаш, още аз да реагирам. Другата песента на българск, моля ви, пиши на коментара. Аз ще реагирам отново, отново и отново. Много благодаря за вниманието. Чао!